Стотици хора се събраха, за да гледат комичната опера «Хубавата Елена», която беше представена на Бургазли след близо 40 годишно отсъствие от местната сцена. Сюжетът на произведението е пародия на историята за Парис и красивата гъркиня Елена, предизвикала Троянската война. Тази постановка не е направена по традиционния начин. Сценографията е модерна и хумористична. Нестандартните елементи в нея са идея на директорът на Бургаската опера. Обикновено хората на моето място, говоря за това да водиш един театър, обикновено гледат на подобно заглавие като на брашнян чувал. Тоест, интереса и към заглавието, и към самото произведение, към сюжета даже, винаги е бил много така атрактивен за хората. Специален гост в постановката беше Юли Дамянов, който е главен диригент на Националния музикален театър. Ефектът на спектакъла се засилва не само от добрата игра, но и от интересните декори и костюми. За улеснение на Бургазлии, операта беше изпълнена на български език. Гарантирам, че това е един спектакъл, който в рамките на 2 часа изтича много бързо. Това е един спектакъл с много хумор, с много смях. Така, пак повтарям, гарантирам, че е голямо забавление. Всеки, който е пропуснал Хубавата Елена, може да се разсмее с комедийната опера на 2 декември, когато ще бъде следващото представление.